Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа 3 супер, супер, супер лесни DIY от поредицата, която правя вече сигурно от доста време. Именно превръщам старите си дрехи в нещо по-готино и по-ново. Да го кръстим, превръщам новите си дрехи в тренд, така да кажем. Получиха се много готино и се старах да са най-елементарните неща, които можете да направите. И също така се старах да използвам материали, които можете да намерите вкъщи, тъй като знам, че в момента е малко трудно да пазаруваме каквото иде, откъдето иде, така че мисля, че тези DIY-чета ще ви харесат, надявам се да ви вдъхновят. Ще се радвам, ако последвате инстаграмът ми, който ще ви се изпише ето тук. Също така, както можете да забележите, от доста време ходя с ето тези свичери, за тези, които не ме следват в инстаграм или просто нямат. Това е моят официален мърч, който все още не се продава, не е наличен, но ще можете скоро да се здобиете с него. Имаме 3 цвята худита и за да разберете по-подробна информация за самият мърч, можете да последвате инстаграм страницата на мърча и ще ви държа в течение, за да можете да се здобиете с него в скоро време. Също така не забравяйте да се абонирате за каналът ми и нека започваме. Може би повечето от вас знаят, че аз съм страшно голям фен на Harry Styles и ето там горе има плакат негов, но като цяло много го обичам от доста време, може би още от One Direction и го следя доста активно. Видях, че преди година горе-долу той е пуснал блуза съвместно с Gucci, която струваше $75 и беше бяла блуза. Общо ще ви покажа снимка ето тук. Така изглеждаше блузата. Тя мисля, че все още е налична или вече е солдат, нямам си никаква идея. Но и да беше налична, не бих дала $75 за толкова обикновена блуза. Затова реших да си я изме история. Harry Styles не ми се сърди, че ти рекреейтвам мърча. Може би не го направих перфектно, но мисля, че се получи доста близко до оригинала на тениската. Като цяло взех бяла тениска памучна. Тази ми е от мъжки отдел на New Yorker и е в размер L. Бях я купувала отдавна, много хубаво качество между другото, доста удобна тениска. Затова реших да я взема нея, тъй като като цяло бяла тениска мисля, че се намира във всеки един гардероб като цяло. Исках да е по-оверсайз, затова взех по-голяма тениска. Вие можете да примерно той я носи полепнал. Полепнала. Ето ще ви покажа снимка. Той я носи по този начин. Но аз исках да е оверсайз. Затова реших да взема нея. И като цяло първо нарисувах всичко с молив. Копирах го от снимката. Като цяло идеята на тениската е, нали, кривите букви и кривото сърце и всичко така все едно е написано наистина. Затова се стремях да получи този крив ефект. Сърцето го направих с боя, червена, такава леко бордо червена боя, текстилна, която използвам от много време вече, а пък за буквите и по-точно вече за черният контур реших да използвам черен маркер, който отново е за дрехи, продават се в арт-крафт магазините. Можете естествено да използвате и черна боя, но по принцип реших да го правя с маркер, защото не се вижда толкова, изглежда като печат, така да кажем, и затова реших да го направя с маркера. Мисля, че се получи доста готино, тъй като буквално си изглежда като тениската, която Harry Styles продава и аз много я исках. Затова реших да си я направя. Мисля, че се получи доста готино. Следващото нещо, което направих, аз вече съм в малко такова лятно настроение, както можете да забележите, тениски, топове, такива неща. Миналото лято си бях накупила много такива топове, бандо, мисля, че се наричат, които са без призамки, е така еластични просто. Имам
един бял топ, който е от H&M. Обаче към края на лятото малко го поизцапах така и не се изпра, има едно петно на него, което не ще да се изпере, и реших да му надраскам няколко неща отново с текстилни бои. И написах... чакайте, че това си е тук. Ето така си получи бандото. На него пише I think I lost my mind a while ago. Просто този надпис много ме описва като цяло, защото съм луда глава понякога. И този надпис много ме описва, затова реших да го напиша. Направих го малко по-лятен вариант. Мислих първо да го напиша с черно. После реших, че ще го направя с цветни букви. Също така в процеса реших, че ще са криви букви, защото, нали, все пак I lost my mind a while ago. Значи трябва да е нещо малко по-изчанчено. Затова реших да изкривя някои от буквите и се получи този красив топ, който нямам търпение вече да сложа, въпреки че днеска заваля сняг. Но аз рисувам по топове. Важното е, че аз имам топ нарисуван, нали така? И важното е, кое е най-важното, че прикрих петното. Това е най-важно. И че топа се получи много готин. Също така, аз реално мога да го нося и... сега, с някаква риза, не се спомня навън на снимки и нещо такова. Така. И последният DIY, който мисля, че се получи доста креативно, и точно за него мисля, че всеки един от вас може да прояви собствена креативност и да направи каквото си иска. Идеята ми беше, тъй като много обичам да рисувам по деним, т.е. по дънков материал, реших да си направя едни дънки, които да не са с рисунки, а да са с такива... как се наричат? Бродери? Пачове? Оле, как се наричат? Нямам никаква идея. Малки бродери, които се залепват с ютия и можете да намерите в шивашки магазини. Също така съм виждал и в Лекси включително съм виждал такива нашивки. А, нашивки! Казват се нашивки! Казват се нашивки, и помня, когато бях малка, много се трепах в детските паркове и доста често си късах дрехите. Мама ми ги зашиваше и отгоре лепваше такова, за да не се вижда, и много се кефих, защото винаги имах някаква картинка под дънките. И това ми дава много такъв ретро вайб. Аз няма как да има DIY, в който да не добавя ретро вайб, както знаете. Затова реших да ги облепя целите в такива нашивки и мисля, че се получи много готино. Имам дънки, по които съм рисувала, но много исках такива, които да са целите в нашивки, и мисля, че се получиха много готино. Също така можете да намерите и в Jumbo, съм виждала такива комплекти по 2 лева, вътре има по 5-6 такива нашивки, но те там са вече малко по-модерни. Докато в шивашките магазини има някакви такива Ну Пагади, Том и Джери, някакви колички, Телетъбис, много готини нашивки има, така че който обича, който е фен на ретрото и на старите детски, може да си направи такива дънки. И така, приятели, надявам се, че тези 3 DIY-чета са ви харесали. Ако някой от вас ги повтори, моля ви се, отбележете ми в Instagram, който ще ви се изпише тук. Също така можете да го последвате, да се абонирате за каналът ми и да поставите палците нагоре. Много ще се радвам, ако оставите и коментарче. Така че, ще се видим другия път. Чао! What a wonderful...